Здравейте, аз съм Сава, а вие сте с канала Гледай бе! Сигурно се чудите къде изчезнахме толкова време. Признаваме си, отдадохме се на забранени удоволствия, гледахме сериали. Ама много сериали. Имахме много работа и имахме нужда да разпуснем. Днес ще ви разкажем един нов сериал, на който според нас не му се обръща достатъчно внимание. Става въпрос за DC Legends of Tomorrow. Първият му епизод дойде след новогодишното завръщане на любимите ни сериали Светкавицата и Стрелата. Което е логично, защото DC Legends се развива в същата телевизионна вселена. Ако не сте гледали Светкавицата и Стрелата, чували сте, че са готини, но сте много сезони назад, DC Legends е чудесен начин да влезете в тази вселена. Нов сериал, ново начало. И после може да наваксате и с другите два сериала. Както много от вас сигурно знаят, DC Comics са американска компания за комикси, която създава супергероите като феномен с първите комикси за Супермен. За историята на първия супергерой ще направим отделно видео. По случай идването на Батман срещу Супермен. DC Comics са собственост на Warner Bros., които продуцират филми за сблъсък на титаните на комикс светът. Но DC не са единствената собственост на Warner. Американската компания притежава половината от телевизионния канал CW, който преди години започна да настъпва в светът на супергероите с сериали като Смолвил, разказващ историята на Супермен като тинейджър. Сега канала жъне невиждан успех с Стрелата, от който извадиха един герой, Бери Алън, и направиха спин-оф Светкавицата, който е дори по-успешен от Стрелата. И сега го правят отново. Взимат 9 второстепенни герои от двата съществуващи сериала и създават нов сериал. Честно казано, ние чакаме този сериал може би повече от половин година, когато пуснаха първия трейлър. И още от тогава сме сигурни, че сериалът ще е страхотен. Дори в трейлъра те ни поглезиха с закачка с Супермен и Батман. Историята е смесица от приказни елементи и научна фантастика. Безсмъртният тиранин Вандел Савич завладява бъдещето. Заради това Рип Хънтър, член на съвет наречен Господарите на времето, се връща назад в историята, за да събере елитен екип, който да спре Савич. Не е просто герой, бъдещи легенди. Кои са легендите? Феновете на Светкавицата и Стрелата вече ги познават. Но тъй като ние винаги искаме да привлечем нови хора към любимите ни сериали, ще разкажем за тези от вас, които са незапознати с телевизионната вселена на DC Comics. Професор Мартин Стейн, ядрен физик, фокусиран върху трансмутация и също едната половина от супергероя Огнена буря, който формира заедно с Джефърсън Джаксън. Базиран е на героя на DC Comics със същото име, както и всички герои в сериала. Джефърсън Джак Джексън, футболна звезда в гимназията, чиято професионална кариера се проваля заради контузия. Сега работи като автомонтьор. Той е другата половина от Огнена буря. Продуцентите решиха да създадат Джакс като другата половина, за да бъде някой в ранните си 20 години и да е различен от Рони, предшественика на Джакс, създавайки предпоставки за комедия и приятелство с Тайн. Рей Палмър, Атомът, учен, изобретател, бизнесмен и главен изпълнителен директор на Palmer Technologies. Той създава мощен костюм, който е способен да го смалява. Реално погледнато, той е DC вариант на Ant-Man, въоръжен с лазерите на Железния човек. Сара Ланс, бялото канарче. Внимание! Спойлери за втори, трети и четвърти сезон на Стрелата. Първоначално известна като канарчето във втория сезон на Стрелата, тя е убита в трети сезон. Сега приема за псевдоним бялото канарче, след като беше възкресена от лазеровата яма в четвърти сезон на Стрелата. Кендра Сандърс Шай Ара. Една млада жена, която току-що е научила, че тя е многократно преродена през вековете египетска жрица. Когато е провокирана, древният войн в нея се проявява заедно с крила, които растат на гърба й. Картер Хоу, на английски Куфу, а на български Хеопс,
или поне така си мислим, че се превежда името му. Мъжът ястреб. Най-новото превъплъщение на египетски принц, който е обречен да се преражда непрекъснато заедно със своята сродна душа Кендра. Има умения и сили подобни на нейните. И нашите любимци от сериала Бягство от затвора Уентър Милър и Доминик Пърсел. Леонард Снарт, капитан Студ, синът на полицай, станал престъпник. Капитан Студ използва откраднат криогенен пистолет за замразяване на обекти и хора. В миналото най-вече се опитваше да замрази светкавицата. Микрори, гореща вълна, подпалвач и съучастник на Леонард Снарт, който за разлика от партньора си използва пистолет тип огнехвъргачка, който изгаря почти всичко. Тези разнообразни образи са събрани за едно интересно приключение в различни времеви периоди. Сериалът е силно обвързан с пътуването във времето. Още първи епизод улавя много хумор, наистина точни попадения, най-добрите от които бяха шеги с междузвездни войни. Впечатляващи ефекти, особено като се има предвид, че телевизионните бюджети не са много големи. Много силни емоционални моменти. Няколко минути след началото вече намразихме Вандел Савич. Но той няма да е единственият проблем. На базата на трейлърите предполагаме, че много от героите ще се възползват от пътуванията във времето, за да се опитат да оправят собствения си живот, което ще създаде още повече проблеми. Сезона ще е между 13-16 епизода, на половината на стандартен, което е плюс за хората, които нямат толкова много време да следят по-дългите сериали. И минус за нас, които вече обикнахме сериала от първи епизод и най-вероятно няма да са ни достатъчни само тези епизоди. Хората, които не сте гледали епизода, може би ще предпочитете да се върнете към тази част от видеото, когато го гледате. Този списък е за тези от вас, които вече са гледали сериала, защото знаят за кои моменти говорим. Някои от най-емоционалните моменти за нас бяха разговора на Рей Палмър с Оливър Куин. Първата от серия сцени, които обясняват мотивациите на различните герои да се присъединят към екипа. Срещата на момичето ястреб и мъжът ястреб с професор Бортмен. И последствията от тази среща. Трето, за нас беше Рип Хънтър, който ги излъга. Оказа се, че легендите всъщност са напълно незначителни за историята. Това много ни хареса. Истински неочакван обрат, последван от разкриването на мотивацията на Рип. Причината да реши да се върне назад във времето. Финалните думи на Вандел Савич. Как променя светът война по война. Предчувстваме, че сериала няма да е само черно и бяло и много нюанси на сиво. Факти и подробности за феновете на светкавицата, стрелата и комиксите. Гидиан, компютър на Хънтър Зоумен, е и бордови компютър на корабът на Рип Хънтър, а самият кораб се нарича Ездач на вълни, което е името на герой от комиксите, който има способности близки до функциите на кораба. Появата на Гидиан наистина ни изненада, защото гледахме легендите точно след първи епизод на Светкавицата за тази година, където Гидиан също се появи изненадващо. Важно за феновете на стрелата е, че продуцентите са обещали в този сериал да видим бъдещата версия на стрелата. Възможно е в бъдеще да е някой друг, не Оливър, да е стрелата. Дори, може би, синът му. Ще има епизод в Дивия Запад, защото е обявена появата на комиксов герой Джона Хекс, чиято история се развива в Дивия Запад и той самия е каубой. Носят се слухове, че Константин ще се присъедини за вторият сезон. За тези от вас, които вече гледахте пилотния епизод, кои моменти ви впечатлиха най-много? Кой е любимият ви герой? Кое оръжие ви впечатли най-много? Ние станахме фенове на лазерния револвер. Също така, една интересна новина е, че Бягство от затвора Фокс са обявили, че ще се връща на екран.
ще повярвам като ги видя. Но не искам да ми разбиват сърцето. Това беше от днешния ни епизод на канала Гледай бе! До нови срещи! Иначе си знаете, ако сте ни харесали, палче нагоре, не забравяйте да се абонирате за канала ни и не забравяйте също така да отговорите на нашите въпроси в секцията за коментари.